ми е много трудно в училище, защото ние с теб не си легнахме на време с нощи. Даяна, приказките ти за лека нощ не бяха никак страшни. Размяхме. Смяхме се цяла вечер. Очаквам с нетърпение края на деня, за да си легна в топлото ми меко легло. Момичета, чух, че сте били будни цяла нощ. Какво правихте? Смяхме се цяла нощ. Сякаш не знаеш какво се случва, когато приятелка дойде с приспиване. Разбирам, искаме се и аз да бях поканен. Щеше да е още по-забавно. Какво каза? Въобразява си някакви неща. О, не, смайли ми намига. Леле, кого ще чакаме? Кой закъснява? Не може и вече да тръгваме. Защо трябва да чакаме? Блонди, защо викаш? Ще закъснеем за часа. Как ще закъснеем? Имаме тест или нещо подобно. Не искам да закъснявам. Момичета, не учих за нищо. Ей, Фрокс, трябва ви отделен автобус. Постоянно кръщите в автобуса. Това е напрягащо, момичета. А на нас ни напрягат бъни. Били са будни цяла нощ и сега им дишаме гадния въздух. Слушайте, момичета, не ми викайте в ухото. Да, цяла нощ бяхме будни. Но си измихме зъбите. Така че дръжте устата си затворена. Слушайте, защо крещите? По-добре кажете, кой чакаме за автобуса? А, привет на всички! Просто вратата се заключи и малко закъсняхме. Не си мислете, че закъсняваме, защото сме били будни цяла нощ. О, вижте, и други приятелки, които са били будни цяла нощ. Виж, местата до баскетболистите са свободни. И? Нека отидем и да седнем за тях. Момчета, привет! Ей, Ромео, искам да седна до Даяна. Охо, какво става там? Не разбирам. Преместете се. Има места назад. Добре. Момичета, мислите ли, че е добре да седна с талисмана? Пробвай! Талисман, свободно ли? Може ли да седна? Е, свободно е, но главата ми е тук. Ясно. Жалко, Алекса! Зак, Закат, защо се отдръпнахте от нас? Елате да седнете. Аз се радвам. В това училище дори ни отвориха зона за хранене навън. Айс, винаги съм знаел, че си нормален човек. Да, вие купувате от нас и идвате често в това кафене. Всичко е за вас, клиентите. Да, вижте лузърите как ни гледат. Жалко, че не ги пускаме. Да, жалко. Те също искат да са при нас. Не мога да разбера за кои се имат тези зомбита. Да, те си мислят, че са по-добри от нас. Да, стоят и не ни пускат. И аз също е предател. Продава им всичко, а на нас нищо. Всичко е с условие за зомбитата тук. Виждам. Мен Кости особено ме ядосва. Да, той е този, който създава всички проблеми. Да, заради Костя се чувстват много смели. Трябва по някакъв начин да разкараме този Костя. От училище. Как? Не знам как. Виж това. Какво? Това е прекалено. Какво е прекалено, Майк? Тинейджери стоят и ядат. Те са зомбита. И какво? В наши дни всички тинейджери са зомбита. Толкова е смешно. Те просто стоят и ни гледат как ядем. Приятели, разбирам, че сме готини, но не бъдете такива хулигани към нас. Вау, момичета, вижте какво е направил Айс. Толкова е добър. Сега зомбитата имат собствена зона за обяд. Здравейте, учителю Майк! Лейла, как ще обясниш? Учителю Майк, вратата се заклещи. Ти си моята дясна ръка. Момичета, трябва да сте на местата си. Отиваме, да. Ена, следващият път искам да седнеш до мен. А къде ще седне Кати? Не знам. Аз ще седна по средата. О, вие не можете да ме разделите. Какво да правя с вас? Избери мен, твоето гадже. Избери мен, твоята най-добра приятелка. Хайде да кажем здрасти на зомбитата. Вижте, те бягат към своите приятели зомбита. Да, аз излизах с Зак. Настя, забрави, той е пълен зъбаняк. Мери, не говори така, все още изпитвам чувства към него. Привет, момичета, имате ли конфликт с Бъни? Защо мълчите, момичета? Аз просто знам как да се справя с тях. Сериозно? И как? Опитахме и не се получи. Вижте, скарах се с Бъни. Алекса се отказва от нас. Нека всички направим нещо. Присъединете се към нас. Футболистките също са готини. Не само мажоретките. Вижте, момичета. Наговаряте ли ни? Мислите ли, че приличаме на тези, които биха носили каски на коленки? Вие наистина не сте от тях. Вижте, футболистките също са готини. Повярвайте ми, имахме добри намерения, но няма как. Карина, но все пак искам да карам. Томас, искаш да се повозим, но аз трябва да се гримирам. Пусни ме. Карина! Момичета, стоп!
Кога ще получа контакт на вашия треньор? Скоро! Защото имаме съмнение, че сте спортистки. Побързайте! Очаквам контакта на вашия треньор. Добре! Ще ви дадем контакт! Не харесвам нашето училище. Какво не ти харесва в него, Майк? Искам всичко да е идеално. Майк ще бъде идеално. Работя по въпроса. Ще видим. Здравейте всички! Добър апетит! Благодаря! Е, закат, свикваш ли с училище? Свиквам. Благодарение на Айс. Искаш ли шоколад? Не, благодаря. Здравейте, момичета. Благодарение на Костя. Костя е оговорил всичко. Хайде, момичета, да тръгваме! Момичета, да тръгваме! Залина, защо ни гледаш така? Просто си мисля колко добре ще изглеждате в отбора на зебри! Това никога няма да се случи! Ние сме бъни! Успех, Залина! О, човече! Никога няма да имам такъв отбор! Залина, не се тревожи! Ще намерим някой друг, ще ти съберем цял екип и всичко ще е наред! Вижте, момичета! Няма ли нещо, което искате да ни кажете, бъни? Разхождате се, правейки ни физиономии! Момичета, нормални ли сте въобще? Разхождаме се и дори не поглеждаме към вас, за да не нараним тяхно величество! Вие постоянно ходите като две пирани и се вторачвате в нас! Лошото е, че моята приятелка Настя стряза заради Зак! И между другото, момичета, той ме заряза заради вас, но няма да го оставя лесно. Ще се отмъщаваме, докато не свърши училището! Боже, те стават толкова властни! Неузнаваеми са! Да, променили са се! Какво да правим с тях сега? Да им отмъстим. Е, как да им отмъстим? Ние не участваме в драми. Както и да е, момичета, за Мери и Настя трябва да решим нещо. Е, Кати, какво да решим? Ако се справим с тях, тогава всички ще кажат колко лоши са бъни. Те отмъщават на Мери и Настя. Какъв е смисълът да търпите всичко това? Трябва да ги поставим на мястото им. Алекса, не разбираш. Ние сме мили и не искаме да влизаме в конфликти. Искаме да останем такива добри до край. Добре, ако някои футболистки дойдат при мен и предявят някакви претенции, ще им отговоря. И пак ще остана любезна. Момичета, трябва да помислим как да поставим Мери и Настя на мястото им, за да не изглеждаме грубо. Нека да помислим. Хайде да пием какао. Ще си получи ли какаото днес или не? Пица, какъв е проблема? Не си ли се наспала? Не, просто пица е сама днес. Хора, Айс работи навън. Аз съм сама, вие сте много, влезте ми в положение. Ако не можеш да се справиш тази работа, защо изобщо работиш? А какаото ми? Донесох две. А ние сме трима. Един, двама, трима. Не виждаш ли? Пица, може ли и три какаота, моля? Пица е сама днес. Айс е навън и тя не може да смогне. Е, ще почакаме. Бъни, помните ли, че предстои състезание? Изобщо подготвяте ли се? Защото ни се струва, че сте забравили пътя към тренировъчната зала. Защо им го напомняш? Ние сме по-добри. Ние ще победим. Леле, атаки от всички страни. Е, истината е, че Фрох са добри понякога. Ние имахме добри отношения с тях. Но понякога те са малко претоварени. Не се притеснявайте, Фрокс. Ще видим на състезанието. Виж, Алекса, виждам, че езикът ти служи много добре. Толкова си разговорлива, откакто си с Бъни. За какво го правиш? Чакай, Дима. Да, тя беше сива мишка с нас. Божичко. Е, Алекса, отговори им. Какво ни каза в тоалетната? Е, знаеш ли, наистина не ми се кара в кафето. Момичета, вашите три какао. Какво има, пица? Не можеш да се справиш ли? Да, но Айс върши добри дела. Той сервира на зомбитата навън. Чудя се откъде Айс е взел шоколадови неща с броколи и напитки с броколи. Не познавате ли Айс? Той е бизнесмен. Той ще направи всичко за пари. Алекса, да не си глътна езика. Слушай, Лорен, ще ставам. Алекса и Бъни се опитват да ме изплашат. Футболистки, можете ли да спрете да викате? Някои от нас пишат съчинения. Леле, Алекса, видя ли как се застъпва за теб, Фрокс? Не, просто футболистките и тях дразнят. Учителю Майк, обещавам, че няма да се повтори. Заключихме се зад вратата. Как ли не пробвахме да се измъкнем? Ако не бяха фибите в косата на Яна, нямаше да стигнем до училище. Вие, момичета, очаквате ли да повярвам на тези приказки? Хайде, хлопе, да тренираме. Не го пипай. Намигнах на гаджето ти. Какво? Учителю Майк, погледнете нашите честни очи. Момичета, това е вашата стратегия. Винаги ми действа. Майк, всъщност те търся. Да? Да, момичета, не трябва да задържате учителя Майк. Повярва! Лела, трябва да си лягаме рано, за да се наспим. Да, Яно, така ще правим. Смайли, току-що каза в коридора на училището, че намигаш на Даяна. Вярно ли е? Шегувах се. Ако отново намигнеш, знаеш ли какво ще ти се случи? Нищо няма да му направиш. Връщай се при Кати. Аз ще я да се върна при Даяна и всичко щеше да си е същото. Но ти се появи.
Знаеш ли какво, Смайл? Никога не съм харесвал Кати. Значи си излагал момичето. Не съм я лъгал. Просто исках да съм по-близо до Даяна. Ти си гадняр, Тимур. Ти си гадняр, Смайли. Даяна имаше проблеми с теб. А аз имам идеални отношения с нея. Идеални отношения? Да видим колко ще издържи. Ще видиш, Даяна ще излиза с теб и ще се върне при мен. Не, няма да се върне. Както и да е, момчета, стига за вашата любов. Нека тренираме. Боже, момичета, когато Настя и Мери видят това, ще бъдат шокирани. Това не е ли малко грубо? Нека откачат. Даяна, закачи. Добре. С какво се занимавате, момичета? О, забравихме, че има плъхове за тъгала. Вижте, момичета, това не е ваша работа. Съобщението е за специални хора. Яна, хайде да видим. Много ми е интересно. Кой ще напусне идеалното училище на Бъни днес? Оле-ле, наистина ли сме ние, Лейла? Спокойно, Яна. Фрокс, те остават. Бъни остават. Зет остават. Лузерите също остават. Футболистките, баскетболистите остават. Настя и Мери! Охо, Бъни може ли да са строги? Винаги съм мразила Мери и Настя. О, сега ще е перфектното училище. Ще има по-малко смотани тинейджери. Момичета, сега си представете, че ние можем да заемем тяхното място. Сигурна ли си? Момичета, не е нужно да се опитвате да бъдете някого. Бъдете себе си. Е, вече искам да видя лицата на Настя и Мери, когато прочитат това. Тогава нека ги извикаме. Какъв е проблемът? Проблемът е, че вече е време за час. Бързо отивайте в класните стаи. Какво правите тук? Божичко, ще се видим в междучасието. И така, направихте ли експеримента, деца? Кой получи състава? Учителю Майк, аз имам същия цвят като вас. Браво, Алекса, справила си се. Кой друг? Учителю Майк, както винаги, не можете да имате никакво съмнение в ума на Лейла. Учителю Майк, при мен не се получи. Цветът е някак мътен, но се постарах. Аз също! Тимур, всъщност това е защото ти гледаш от мен. Да, Яна, това е защото не си слушала добре. Стела, ти какво получи? Тя не получила нищо. Учителю Майк, получи се като при Даяна. Някак си е мътно. Не е добре, а черното мирише. Деца, трябваше да получите течности, които са в зелено и розово. Софи, при теб какво стана? Аз не правих същия експеримент като всички останали. Отглеждам плесен. Вижте колко сладко. Софи, плесенът е по биология. Сега имаме химия. Райан. Учителю Майк, каквото и да правя, получавам масло. Учителю Майк, течността ми добре ли е? Оранжева е. И при мен също. Да, няколко от вас не се справиха и това е много лошо. Ще направим експеримента отново в следващия час. Добре, учителю Майк! Даяна, как може да се провалиш? Тимур, защото бях будна цяла нощ. Мозъкът ми не мисли правилно. Както и да е, представете си. Мери и Настя напускат училище днес. А, боже, прочетохте ли го вече? Чудя се, кой ги гони, директорът или учителят Майк? Аз знам, искам да ви го кажа, но няма да го направя. Нека първо ги изгонят и тогава ще кажа. Така ще се сбъдне. Мен ме е страх. Ами ако след това и ние напуснем това училище, аз не искам да напускам. Много ми харесва тук. Аз няма да напуснам това училище. Няма да бъда изгонен. Докато моята да я научи тук и аз не я имам, и тя не е с мен, няма да се тръгна. Смайли, започваш отново ли? Божичко, Смайли, говориш различни неща всеки ден. Реши вече. Леле, кой сложи дъвка на стола ми? Полата ми е мръсна. Кой? Вежди! Вежди е този, който залепи дъвка за стола ти. Знаеш ли какво, Мери? Харесва ми да не съм мажоретка. Има много свободно време и няма тренировки. Да. А виж съобщение. Сутринта нямаше. Кой ще напусне перфектното училище на Бъни днес? Фрокс, Бъни, Лузери. Зет. Футболисти, баскетболисти. Настя, Мери! Футболистки плъхове! Тук се избряват всички ученици от това училище. Не, Мери, не разбираш. Ще напуснем училището ти и аз. Виж, минус. Слушайте, спрете! Знаете ли за това? Не! Какво значи, че Настя и Мери напускат училище?
Момичета, може би просто се държите зле? Помислете! Наистина съжаляваме, че напускате училище. Идете да си съберете нещата. Не, Мери, ние трябва да останем тук. Трябва да! Момичета, чакайте! Защо викат? Настя и Мери просто не искат да напуснат това училище. Много лошо. Момичета, знаете ли кой го е направил? Бънчета, не може да си позволите това да се случи! Моля, не искаме да напуснем това училище! Как ли нарекохте? Бънчета? Тази сутрин бяхме крави, овце! Момичета, ще ни молите, но няма да ви простим. Преразгледайте поведението си и тогава ще разберете защо сте изхвърлени от училище. Съжаляваме, че напускате училището. Добре, добре, ще си тръгнем с високо вдигнати глави. Но ние ще се върнем. Да, и ще си отмъстим. Е, нищо не се променя. Представете си колко щастливи ще бъдат те, когато разберат, че всъщност не са изгонени от училище. Момичета, те няма да се променят. Приятели, а вие как мислите? Настя и Мери ще се променят ли или не? Пишете в коментарите и пишете още, вие бихте ли ги оставили в училище или бихте ги изгонили? Но тяхното поведение вече е просто непоносимо. Сложете лайк, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и чакайте новите ни готини епизоди. Чао!